За първи път поръчвам кетършоп. Собственичката мисля, че се казва Криси. Съвсем наскоро стана мама и искам да й честитя. Добре е дошла в клуба, мамче. Най-хубавото време предстои. И нека продължим с разопаковането на тази страхотна чанта. Искам да отбележа, че много давно искам да си я взема. Много се радвам, че пристигна в този бежов цвят. Определено ще ми върши страхотна работа, защото мисля, че ще побере страшно много неща. Вижте какво са ни сложили: преносимо мини вентилаторче, което се зарежда не е на батерии. Сина ми като го видя, веднага му стана любим. Много е сладичко и е подходящо за горещите дни. Имаме парфюмче. Вау, на Том Форд. Да ви кажа, мирише доста приятно и директно ще си го сложа в ежедневната чанта. Днес ще пробвам и издържливостта. Имаме си, това мисля, че е термос. Знам, че е чист късмет, но синьото ми е любимият цвят. Кутийка за очила. Кой не обича очила? Сега да видим и какви са. Много ми харесва, честно казано, и ми отиват. Преди да отидам със семейството ми на море, разбрах, че тази кутия, която ще пристигна, всъщност няма да е в кутия, ще дойде в плажна чанта. Та сега се изненадах, защото тази чанта е страхотна и мисля, че е супер подходяща за ежедневните дни. Особено когато си с малко дете, да му сложиш едно комплектче дрехи, водичка, нещо за хрускане, за хапване, знаете как е. Та доволна съм много. Видяхте кърпата с фламинго. Имам приятелка, която обожава фламинго, затова ще я подаря на нея. Пък за мен останалите неща все пак не са малко. Виждате, че имаме и дръжка за чантата. Показах ви сътененият шал в черен класически цвят. Погледнете, не е ли страхотно? И всичко, което видяхте, струва 55 лева. Ами да, доволна съм. Много благодаря.